В първи коридор Тодор Милчев Черноморе. Във втори Николай Лазаров Астери. В трети Валентин Александров Черноморе. В четвърти Димитър Карайданов Торпедо. В пети Теодор Клетов Оренда. В шести Диана Илиев Астери. В седми Мартин Василев Черноморе. И в осми Димитър Димитров Албатрос. Стартер готови. Изчакайте. Старт! Девета предпоследна серия. В първи коридор Диана Ангелов Оренда. Във втори Георги Тинчев Оренда. В трети Георги Тойков Астери. В четвърти Мартин Зингинов.